Слънцето освобождава масивни избици на енергия, които са се насочили директно към Земята и ако ни ударят, това може да промени всичко. Какво ще се случи с планетата след сблъсъка? Какви ще бъдат пораженията? Какви ще бъдат последствията от тази буря за човечеството? И можем ли да се предпазим от нея? Останете до края на видеото, за да разберете. Представете си свят, в който само за няколко минути всичко, което познаваме и използваме ежедневно, като електричество, интернет, комуникации, спира да съществува. Това може да ви се стори като сценарий от научна фантастика, но всъщност е потенциална реалност, когато Земята бъде ударена от мощна слънчева буря. А учените предвиждат, че това може да се случи през 2025 година. Тази буря ще върне човечеството обратно в каменната ера. Но какво прави тези слънчеви бури толкова опасни и как е възможно нещо подобно да се случи следващата година? Нека да започнем с кратък преглед на това какво представляват слънчевите бури и защо са толкова опасни. Слънцето е динамична и мощна звезда, която постоянно излъчва енергия в различни форми, но понякога тази енергия избухва в масивни взривове, които могат да променят всичко на планетата. Тези събития са известни като слънчеви изригвания и коронарни изхвърляния на маса. Когато слънчевата буря удари Земята, тя може да причини огромни смущения в магнитното ни поле, унищожавайки електрически мрежи и комуникационни системи. Но какво всъщност ги прави толкова мощни? Всичко започва с слънчевите петна, по-тъмни, по-студени области на слънчевата повърхност, които са изключително магнитно активни. Тези петна могат да натрупат толкова много енергия, че когато се освободи, тя създава масивни слънчеви изригвания. Слънчевият цикъл, който продължава около 11 години, регулира честотата на тези събития. През този период слънчевата активност се увеличава и намалява. Цикълът започва само с няколко слънчеви петна, бушуващи наоколо и създаващи огромно количество енергия. И след това, 5 или 6 години по-късно, достига своя връх с някъде между 100 и 200 слънчеви петна. В момента сме в нашия 25-ти цикъл, откакто започваме да проследяваме Слънцето през 1755 година. Но лошата новина е, че учените предвиждат пикът на слънчевата активност да бъде през 2025 година, което означава, че вероятността от слънчева буря е по-голяма от всякога. Изследването на слънчевите цикли започва през 19 век и първият учен, който открива и документира слънчевия цикъл, е Самюел Хенрик Швабе, немски астроном, запомнен с работата си върху слънчевите петна. През 1826 година Швабе започва систематични наблюдения на Слънцето. След 17 години непрекъснати наблюдения, през 1843 година Швабе открива, че броят на слънчевите петна не е постоянен, а се променя в рамките на около 11 годишен период. Той публикува своите резултати, като по този начин се постави основата на идеята за слънчевия цикъл. Неговата работа не е привлякла много хора, но един значим човек е бил привлечен и неговото име е Йохан Рудолф Волф, швейцарски астроном, който по това време е бил директор на обсерваторията в Берн. Той бил впечатлен от откритията на Швабе за цикличността на слънчевите петна и започва систематични наблюдения на тези петна, като разработва метод за преброяването им, известен като числото на Волф, което се използва и до днес за оценка на слънчевата активност. Волф също така събира и анализира по-стари данни за слънчевите петна, включително тези водени от други астрономи, още през 1755 година. Той успява да реконструира историята на слънчевата активност и определя началото на първият слънчев цикъл през 1755 година. Сега, след като Слънцето изхвърля това огромно количество енергия, какво ще се случи с нас на Земята? Няма да усетим никаква промяна в началото. Това е защото ще отнеме няколко минути преди ударната вълна да достигне Земята. Може да изгледате някое видео, да се чуете с близките си или да напишете последният си коментар, защото след като бурята ни връхлети, всичко ще се промени. Първото нещо, което ще забележите, са невероятно красиви северни и южни сияния, които ще се появят дори на места, където обикновено не се виждат. Но за тази красота се крие тъмната реалност. Тези сияния се дължат на ефекта върху нашето геомагнитно поле. Повечето от нашите технологии ще спрат да работят. Сателитите, GPS-те и радиопредавателите ще станат ненадежни. Връзката с тях ще се изгубва, мобилните телефони няма да прихващат никакъв сигнал и комуникациите по цял свят ще започнат да прекъсват. Но това би се случило, ако сме засегнати само от няколко слънчеви изригвания. Но тук говорим за цяла слънчева буря, което означава множество слънчеви атаки върху Земята.
хората на Земята няма да бъдат единствените засегнати от това катастрофално събитие. Ефектите от бурята ще бъдат много по-тежки за астронавтите в космоса, тъй като Слънцето ще ги облъчи със смъртоносни нива на радиация. И ако те не са в специално защитена зона на космическата станция, слънчевата буря ще бъде фатална за тях. Ще развият лъчева болест и рак. Отделно бурята ще унищожи способността им за комуникация с Земята и обратно. Но това са само неща, които ще се случат на първия ден от бурята. Няколко дни по-късно, след като вече имаме проблем с комуникацията, интернета и обхвата, друга масивна слънчева атака ще удари Земята. Феномен, известен като изхвърляне на коронарна маса, ще удари планетата. Това представлява масивна експлозия от плазма и електромагнитна радиация. Това масово изхвърляне може да причини силни геомагнитни бури, които пречат на магнитното поле на Земята. Ако това се случи, Земята, каквато я познаваме, може да се промени завинаги. Но поне добрата новина е, че опасността от радиация за хората на Земята е минимална, благодарение на атмосферата и магнитосферата. Колкото и невероятно да звучи това събитие, Земята вече е преживяла такова, и то не толкова отдавна. Събитието Карингтън е най-силната регистрирана слънчева буря в историята, която се е случила през септември 1859 година. Събитието е кръстено на Ричард Карингтън, британски астроном. Той е първият, който е наблюдавал и записвал това събитие. Карингтън, който е работил в собствената си обсерватория в Редхил, Англия, наблюдава Слънцето, когато забелязва необичайно ярко избухване на бяла светлина, произлизащо от слънчево петно. Това избухване продължило около 5 минути. Карингтън разбира, че наблюдава нещо значително и записва своите наблюдения. Само 17 часа след наблюденията му, Земята е ударена от мощна геомагнитна буря. Тя прекъсва и напълно унищожава телеграфните комуникации. За щастие, в този случай Земята успява да се възстанови сравнително бързо от това, което днес би било катастрофално събитие. Тъй като тогава света не е зависел толкова от технологиите, както днес. Телеграфите са били проста технология и са успели да поправят телеграфните линии сравнително бързо, след което нещата са се върнали към нормалното. Но какви биха били последствията днес? Нашият живот е изцяло свързан с електричеството, технологиите и комуникациите. Те са задвижващата сила на нашето съществуване. Този път технологичните прекъсвания няма да спрат до загуба на сигнал и обхват. Вместо това, слънчевата буря може да бъде толкова мощна, че да спре работата на всички технологии. Интензивните нива на електромагнитно излъчване могат да унищожат цели електрически мрежи и комуникационни системи. Дори и нещо толкова просто като закупуването на хранителни стоки с вашата кредитна карта ще стане невъзможно. Това ще бъде пълно глобално затъмнение. Дано не се окажете в самолет по това време, защото пилотската кабина ще загуби комуникация с контрола на въздушното движение и няма да знае на къде да отиде. Всички съвременни самолети разчитат на сложни електронни системи, които контролират всичко, от навигацията до управлението на двигателя. Силни геомагнитни смущения могат да повредят тези системи, което може да доведе до загуба на контрол над самолета и разбиването му. Същото важи за метрото и влаковете. Те биха могли да спрат напълно. Автомобилите, дори и тези с бензинов двигател, стават нефункционални, тъй като компютърните им системи се изключват. Корабите в открито море губят навигации и управление, което води до масови бедствия. Това би причинило катастрофи по цял свят. Самолети, падащи от небето, влакове дерелират. Липсата на електричество в дома ви би била най-малката грижа на света, защото цели градове, включително и болници, ще бъдат без ток. Липсата на мощност означава, че по-трудно или невъзможно ще бъде лекуването на определени пациенти. Без електричество, животоспасяващи машини спират да функционират, операции не могат да бъдат извършвани, а хиляди пациенти са оставени на произвола на съдбата. Има много пациенти по света, които дори и в този момент са на апаратно дишане, и ако тези машини спрат да функционират, те ще загинат. Лекарствата, които се нуждаят от охлаждане, се развалят и здравните системи се сриват. Банковите системи и финансовите пазари спират да функционират, банкоматите не работят, електронните транзакции не са възможни, а хартиените пари губят своята стойност. Паниката и хаоса ще завземат света. Липсата на информация и комуникация създава условия за безредици, грабежи и насилие. Липсата на енергия и технологичните неизправности могат да доведат до смъртта на милиони хора. Слънчевите изригвания и коронарните масови изхвърляния могат да продължат от няколко часа до няколко дни, но това не означава, че тази катастрофа ще приключи след това. Поради всички щети на нашите енергийни мрежи, комуникации и технологии, възстановяването би отнело години, ако не и десетилетия, преди да успеем да се върнем към нормалното.
ще трябва да възстановим части от нашите електрически мрежи и комуникационни системи, но за целта ще бъдат необходими части, а поради липсата на комуникация, както и транспорт, възстановяването ще бъде дълъг и сложен процес. Но след като човечеството подреди всички тези неща, ще се възстановим. Това, което някога се е чувствало като краят за човечеството, би могло да бъде подобно на случаят Карингтън за бъдещите поколения. Резултата от слънчева буря може да бъде драматичен и плашещ и да промени живота ни, но хората ще оцелеят. За съжаление няма как да предотвратим такова събитие, тъй като тези явления са естествени процеси, които се случват на Слънцето и не могат да бъдат контролирани от човека. Но въпреки това, космически агенции като NASA и ESA постоянно наблюдават Слънцето с помощта на сателити. Тези наблюдения позволяват на учените да предвидят слънчевите бури от няколко часа до няколко дни преди те да достигнат Земята. При получаване на предупреждение за предстояща слънчева буря могат да бъдат предприети мерки, като изключване на критични електрически системи, временно изключване на сателитите и преместване на астронавтите в защитени зони на Международната космическа станция. Затова вярваме, че ще се измисли как последствията от бурята да бъдат минимални и да не вземат толкова жертви. Не забравяйте да харесате видеото, да го споделите и да се абонирате за канала, защото в следващото видео ще разгледаме как да се предпазим и да оцелеем при това събитие. Ако тази тема ви е била интересна, може да прочетете книгата «Аурора» на Дейвид Коб. Повече информация ще оставя в описанието. Ако ви се гледа друго апокалиптично видео или се интересувате от климатичните промени и глобалното затопляне, може да гледате някои от видеята пред вас. Благодаря за вниманието и до следващия път!